чистим сърцем Тебе слава. Oh, guarda, io anche ma Премудрост прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. Ще се и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, воскресе из мертвих, смерти, о смерть, о прах и сущим во гробе, живот даровав. Христос воскресе из мертвих, смерти, о смерть, поправ и сущим во гробе, живот даровав. Христос воскресе из мертвих. Христос воскресе! Воистина воскресе! Христос воскресе! Воистина воскресе! Радост за човешкото сърце. Нашето свидетелство за победителя на смъртта, разпнатия и възкръснал наш Господ и Спасител Иисус Христос, е свидетелство на радостта, на вярата и надеждата. А за това и проповедта ни за Христовото възкресение е проповед за тържеството на живота, за победата, която е била удържана заради нас от нашия Бог и Творец,